Здравейте! Явно да се показвам, че не съм гримирана. Започвам моя нов влог. Дойдох да върна играчките на Лия и да взема нещо ново. Сега разглеждам. Какво да бъде, то е въпроса. Всеки път, когато дойде, много се двоумя, кое ще й хареса. Кой ще се облича? Подготвяш се за баня? Кой ще се облича? Се облича сама за баня, се подготвя. Какво е беличко, пухче? Пухча? Пухча? Закри се малко. Закри е така, лекичко. Да. Кой се съблече? Ай! Готово. За баня вече е готово. Хапна. Ето тук. Ние гледаме един наш влог. А тук са купичките на Лия, които тя си хапваше. А това са нашите неща, които си хапвахме. Ти показвала ли си това кафе, което е за отслабване? Не, не съм. Къде го сложихме? Ей, там е и аз ще ти дам възможност ти да го представиш. Това е с карсиния seeds и се нарича Paggi Lacano, защото американо е съединено с думата Paggi, да, сиреч да отслабваш. Аз се чудих откъде. Paggi Lacano, отслабване е американо. Даже си мислех да не би да има базил вътре. Нали, то какво е, босилек всъщност го... А за това е Paggi Lacano. Сега схванах. Да. И така на пликчета има вкус на кафе, подобно на инка ми прилича или на орзо, това, което ние често го купуваме. Да, всъщност погледнах в интернет да видя какво пише за него и пише, че помага да се примахнат вътрешни тластини около органите, примерно, защото нали, имало затластяване външно, когато човек външно затластее по тялото и вътрешно може външно да си слаб, но само корема ти да, примерно, да е дебел. И помага за отслабване. Специално карсиния сид. Карсиния камбоджа. Да, от Камбоджа. Забързва метаболизма, доколкото виждам. И витамин B1 помагал за примахване на тези тластини. Но цената му в интернет не е ниска, като гледах. Не знам, в България продават ли такова кафе от този вид? Сигурно има, сигурно. И каква ли ще му е цената, ще е интересно да напишете в коментарите. След вечерния душ, мама Ели и Лия си играят. Я покажи какви играчки днеска взети на Лия. Значи едното е тази къщичка, която на мен лично много ми допадна, защото се отваря вратата, говори. Това е хладилник. Сигурно много приказно изглежда в очите на децата. Сигурно, то на мен ми изглежда приказно. Баня. Това е лампата се включва. Light on! Това е вратата, входната и тук има звънец. Много е интересно. Много хубава къщичка. Наистина изглежда много приказно. И другото е това за прохождане. Лия ми е взела чехла. Ай! Чакай, пусни! Каза това, така се е мълчала. Добре, че не го е лапнала. Така. Така, пак. Това е да прохожда. Е така. И много беше смешно, като го носих в колата, защото тя нали са друска и те... Да. Пища. Какво прави, мама? Смешни неща прави. Окей, какво ми се направи бузата? Да, тя постоянно си играе с Ели. Катери са по нея. А, така, сега ще го пробва. Чехлите ли пак ще търсиш? Не може, чехлите не може. Това, което е забранено, то е много интересно. Да. Кой си усмихва от тук през дубките? Сега ще яде ли мляко преди да спинка? Да, за последно ще ядам, ама малко по-късно. Да, има още половин час още. Не ми изглежда, че ще спи в момента. Никак не изглежда. Доста е активна. Е
момента така се ползва. Да. Трябва тук да застанеш. Ела тук. Разбираш какво ти казвам? Тя май иска да се качва на него. Ела насам. Много е щастлива. Че интересно. Не знам, трябва тук да застанеш. Тега, ето, напред. Една стъпка. Една. Бавничко. Така. Напред. А така. Ай, напред, две назад. Айпс. Седнем. Сигурно. Охо! Бабе! Малко се движи по-бързо от възможностите на вървящия. Ма тя така ще се научи. Тя да, не знае, да, че трябва да се върви напред. Тя за сега върви само в страни. Може максимално един месец да се вземе играчката. Мисля да удължа тази един месец, защото мисля, че до месец може вече да я ползва и по истински начин. Да. Кой знае, може да един месец да щъкаме изкъщи. Да, колко му е. То като разбере само памбоба, като разбере начина по който се прави. Как трябва да се върви. И как може да опознава света после по-лесно, като ходи сама. Гледай какво става тогава. Вчера в Корея валя почти цял ден. Буквално цял ден. Сутринта леко пръскаше, след това вече силничко валя. И успяхме да излезем на разходка, но на сметка на това днес сме излезли, но времето е доста по-хладничко. И вижте ли е, с каква нова премяна е. Нови дрешки съм изела за есента, които са по-голям размер. И мисля, че много сладко и стои това. Гледайте. Малък бандит. Здравейте, приятели! Включвам се от събота. Почивен ден за мен. Къщи сме. За вечеря, нали, я съм направила варен сладък картоф, който реших да го надробя и да го сложа на плота и за хранене, защото напоследък и е забавно да си взима сама храната и да си я слага в устичката. Друг е въпросът колко изяжда от това, но мисля, че се забавлява много добре. До сега съм пробвала само с кашкавалче за бебета, но сега пробвам и със сладко картофче. Малко по-нататък, ако видя, че я омръзне, ще я надрубя картофчето и ще го дам с лъжичка. Мляс, мляс, мляс. Вкусно ли е, бебо? Вкусно! Да. Да. Вкусно? Да. Да. О, падна! Виж къде е падна, Лия. Падна извън устата. Опс. Така. Тук продават сладък картоф с различни вкусове. Този е с вкус на кестен. Има такъв с вкус на тиква, на мед. Вече това са градации на сладостта. Но реших, че този с вкус на кестен ще бъде малко по-подходящ за случая, за да не се размазва много на плота, защото другите са доста по-меки и стават наистина като каша, ако се надрубят на такива малки парченца. Бляс, бляс, бляс. Хапвай, хапвай, бебо. С Лия дойдохме да разгледаме леките колички, които може да се ползват в самолет, когато сме на пътуване, защото когато отиваме при родителите на Йонг в Улсан, смятаме да ползваме от тях. Хюде Йонг ги наричат на корейски. Yeah.
Тази количка е Хемилтън, която е с автоматично затваряне и отваряне. И мисля, че май е по-добър вариант. Преди малко се бяхме справили на Чулс. Но изведнъж тази по-ми хареса. И май ли е... Много е лесно, когато се закопчава тук, само тези двете магнитчета. При откопчаването се натиска тук и направо се откопчава автоматично. И имам чувство, че нали е повече и допадна това. Спряхме се на Хемилтън количката, но не сме избрали още цвета. Ще потърсим вкъщи, утре ще дойда допълнително, за да я поръчам. На много изгодна цена продава тук и мисля, че е по-добър вариант за Лия, по-удобно. Маме тънголата, не? Аме траса. Вечеряхме и сега дойдохме в един супермаркет. Между другото, това е първото посещение на Лия в голям супермаркет. Като изключиме кварталния Пьони Джом мини-маркет. Така че за нея предполагам, че е много интересно. Тя малко поспа, но така ми изглежда доста сънена. Лия, те ги чули ли войн, де? И ако иска да видим дали нещо има да се вземем за вкъщи за храна. Вече по-късен части хората се отишли май вкъщи. Няма много хора в супермаркета. За вечеря ядахме суши и тук гледаме какво суши продават. Лия и Раста с рамени. Колко много рамени има тук. Видите какво разнообразие. Вредни рамени. С Лия дойдохме да разгледаме рибките. Гледа ги с голям интерес. Такви малки рибки тук продават. Животинки, рибки. Мисля, че има и папагалчета. Да видим ли дали има папагалчета, беби? Видим какво има тук. Още рибки, аквариум. Тук трябваше да има папагалчета, може би са ги прибрали. Сега не ги виждам. Да. Чина са йо! Ако е зуке, харан горе. Добро утро, понеделник. Мама скоро ще се приготвя за работа. И чакаме дядо Краси да дойде, той вече е добре. А Лия много си харесва новата играчка. Вчера, вече на връщане от супермаркета, видяхме, че Лия се беше напишала памперса, гащите, количката, всичко нещо се беше извъртяло памперса за жалост и се наложи да изпереме цялата количка. Днеска имах намерение да излезем сутринта малко на разходка, но моите намерения се провалиха. За сметка на това Лия се играе много добре. Имаме една нова играчка, която вчера взехме това дистанционно лимокон, както го наричат на корейски. Но тя все още не му е обърнала достатъчно много внимание, да видим дали ще го хареса или ще си остане истинското дистанционно по-желано от това. Здравейте на всички! В момента отиваме с Ели и с Лия до един магазин, където те вчера ходиха и харесаха една количка, която е по-лека, по-удобна за разгъване, изгъване. И Лия има нова предобивка, едно огледало тук, на което се вижда и от което всъщност Ели може да, когато шофира, да вижда и Лия какво прави. Защото изискването, когато пътува малко дете в кола, да седи с гръб към движението. Нали така беше? Да, с гръб и ако е самичка. Не съм я пробвала никога до сега да е сама отзад, сайно. Да сме само двете на път. Да.
но е хубаво да има огледало, да се чувства по-сигурна, пък и аз да я виждам, защото сега аз в това огледало, задното, виждам Лия. Да. Е само трябва малко да се нагласи, защото малко накрива. Накрива беше, но сега го оправихме, вече се вижда. А пък също Лия се оглежда в огледалото и не е толкова скучно, като пътува. Да, да. Иначе няма нищо, което да гледа интересно и малко почва да се бунтува. Много дълго време се двумих какъв цвят да взема количка и накрая реших да бъде черна. Чисто черна, за да не се цапа. И май такава ще избереме. Отиваме към магазинчето. Количката ни е изправна и за жалост трябва да е носи. Количката нямаше как, защото малко мокра. И така си я държим, Бебчо. Малко и се спинка, но ще издържи още малко. Сега ще е спокойно, няма да има хора. Че вчера в неделя беше пълно. И тук сме правили видео в този магазин. Да, купувахме... Купувахме столчето. Да, столчето. Ето сега ще видите колко много колички има тук навънка. Те са такива... Те са много големи, много големи, да, за, дори за две деца има. Вагони. Вагончета, виж как изглеждат вътре. Много са... Много ги ползват тук в Корея, съм виждал. Две деца като имат, едно също друго сядат. И по-големички деца. Ето, мърти. Има мека седялка, много удобна. И сядат си децата и се гледат. Тази колко интересна като каляска. Много голяма количката. Това е като влакче. Като влакчета, да. Влизаме в магазинчето. Имаме страхотен късмет. Избрах черният цвят, който в момента е в наличност и ще ни го дадат и може направо да го сложим в колата и без това нямаме количка в къщи, ще изпробваме и ще направим разходка. Та, тук са всички колички сега сложени, просто тази, която сме избрали една отзад и не мога да ви покажа, но ще видите вече, когато изкараме. Еми да ходим, да се прибираме. Лия си има нова количка, която е по-така мобилна, за да може да се сгъва по-лесно, да се слага в колата, да се разгъва и сгъва, докато другата е малко по-масивна, с по-трудни механизми. Първо излизане навън. Да, с това, това е първото излизане навън с количката. Нали, я много и хареса да бъде в това направление седнала, защото тя преди седеше в обратна посока. А сега мълчи и разглежда, много и харесва. Аз дойдох след физиотерапията при Ели и защото съм гладна, си купих тук един бибимбап. Ели казва, че тя си била хапнала, така че само аз ще хапвам сега бибимбап. Let's go! Вкъщи ли Ели се прибираме или някъде ще седнем навън? Стъмни се, вкъщи да ходим. Вкъщи да ходим. Добре, отиваме да къпиме Лия, да се храни Лия въобще. Ах, едно босо кръче! Едно босо кръче се вижда тук. Кръченце! Кръченце! Let's go! Хайде! Кое може да прави пр? Ето едно време Свако Даню казваше, напиши пр-пр-прънчо. Пр-пр-прънчо. Можеш ли да напишеш пр-пр-прънчо? Я пробвай. Като видя телефона и замлъкна. Замлъкна. А ти снимаш ли? Да. Дай. А, не, точно като го лапнеш. Това е номера. Хората няма да им се гледа толкова мазано. Мазало, мазало. Аз знам как.
София има купена гумена коронка за къпане на главичка. Ай, кой ще бъде с корона? Принцесата? Принцесата я къпят. Ако я приеме и се е съгласна да седи с нея, ще бъде много добре да може и между главичката. Тя да, доста трябва да се разшири. Защото да е такова тясно. Та имаше едни по-елементарни, които като просто така се слагаха отгоре. Хе-хе, май си седи така. Ай! Много силно струята. Ай, сладър. С сгубена корона. Принцесата дори и банята трябва да бъде с подходяща гумена шапка. Във вид на корона. Да, не може така с кова да е. Ето, до кръста ви я показваме. Принцесата и ние главата с новата корона. Клак. Клак-клак. Билия, беби! Изкъпано беби! Беби има нова хавлийка. Сива хавлийка. Бебчо! Лия! Лия, Лия! Ето как изглежда коронката отблизо, защото я видяхте само в гръб, като седеше Лия. Много е хитричко и симпатично направена. Това е гумено и си има закопчалка отзад. И покри главичката също гуменко. Това е пластмасова корона. Короната на принцеса Лия. Добро утро! Добро утро, приятели! На кой са му визнали така гащите? Чакаме дядо Краси да дойде и ще ходи на работа. Прибрах се от работа и днес майка ми е на гости. Взехме едно кафе и тук виждам, че продават царевица. Сега сме се наредили на опашка за царевица. Оказва се, че в нея е готова. Изчакваме и се е насъбрал опашка. Хората чакат за царевица. Дойдохме да си изядем царевицата тук в един детски кът. Лида децата сега си играят. Тя много обича да наблюдава децата докато си играят. И царевицата е много вкусна, защото ми прилича на българската. Нали, я давам малко трохички от бейгъл, защото тя не ни остава на мира. Тя е много обича. Доволна от това. Да. Трохички обича. Маничко, мисля, че е окей. Да. Започна се стъмнява, не знам дали се вижда на камерата. Днеска е мрачен ден, облачно е. Да, но всъщност вече е 6:30. Се смрачава вече скоро. Да. Жалко, че нямаме сол. Да, със сол ще е още по-вкусно. И няма много деца. Май си отишли да вечерят. Вижи, кой е скъп още. Вече, не. Да, ръце. Джиба, джиба. Прибрах се от работа и какво да видя? Лия вече се е събудила от втория си следобеден сън, всъщност втория дневен сън следобедния. И вече с нея ще се занимаваме. С това ще завършва това видео. Между другото, мислих вчера да го кача. Какво гледа? Вчера да го кача, но вчера малко стана късничко, така че сега го приключвам и бързам да го обработя и да го кача, за да може да го гледате още днес. А днес какво сме? Днес какво сме? Сряда. Днес е 20. 20 септември сряда. Ще го кача днес. Надявам се да ви е било интересно. Чао, чао!